доцент Милен Михов от Обединени патриоти е вече при мен. Здравейте, добре дошъл. Добре заваряли. Преди да поговорим за така, чистата политическа динамика, въпреки че явно от предходния събеседник всичко е политика, склонен съм да се съглася с една подобна теза, но в контекста на защитата на български език, лично вие сте така активен по тази тема, може ли български език да бъде защитен чрез законодателство? И да, и не. Mm-hmm. От една страна езика е много лично присъщо на човек средство, много интимно. Аз говоря на моя език и това е част от моята идентичност, но в същото време езика е и основно средство за комуникация, най-общо казано. То е елемент от най-обществената сфера между хората. И в този смисъл не говорим толкова за защита, колкото за регламентация и правила на използването на езика, така че личното да бъде в унисон с общественото. И в този смисъл България не е нещо, което е самобитно. Да. Подобни законодателни норми има в Европа и в Европейския съюз. Обществена необходимост се мисля да се регламентират важни сфери от използването на езика в държавата. А това в крайна сметка си и защита. Защита, защото да, размиването на правила, ако няма правила, фактически се размива и може да преминем към доста извъртени форми. Но какво представляват конкретно мерките, принципите, правилата, да кажа, които трябва да се регламентират? Трябва да кажа няколко неща, че ние работим на базата на законодателни инициативи, които нашите колеги са правили в предходните периоди. Всъщност има една много дълга история на законодателни инициативи в тази посока. Повече от 10 години. Различни политически партии през различни периоди, различни парламентарни групи. В миналия парламент имаше 3 законопроекта, които се обсъждаха, включително и беше вкаран един законопроект от парламентарната група на ГЕРБ. Тоест необходимостта е на лице. Смятаме. Ние стъпваме върху вече преминалия дебат в предходните събрания, натрупаните оценки и мнения и нашия законопроект, който подготвяме, отчита всички онези забележки и дискусии в предходните години от най-широк кръг. Може ли да ги обобщим? Кои са... Те са много разнородни. Те засягат както сферата на изучаването на български език, регламентацията на български език, използването в държавните, обществените, общински институции, публичността при използването на български език, така и контрола върху всички тези механизми. Една стара идея, това не е наше изобретение, създаването на един регулаторен и контролен орган, съвет по български език, който трябва да бъде преди всичко излъчен от професионалните, от средите на учените, от средите на БАН, но също така и с представители на държавата. Нещото, което в хода на работата ни се натъкнахме като пропуск или просто нещо, което не е било толкова обществено значимо, е въпроса за български език в интернет, в дигиталните услуги и комуникации. И това е нещо, което ние днес направихме една кръгла. Това звучи невъзможно. Ами ще дам един простичък пример. Да, в моят телефон, предполагам, може би и във вашия, но определено в много телефони на нашите зрители има едни много вежливи SMS-и от едни институции, които ни напомнят, че към дата еди коя си, по сметката на нашата кредитна карта, трябва да има еди колко си лева покритие. Okay. Ние казваме, бъдете така добри да ни го напишете това както трябва. Защото в голямата си част, да не кажем в преобладаващата си част, тези вежливи SMS са написани на някакъв странен език, на латиница, български на латиница. Нещо, което няма нито в България, нито по света. А това е технически. Това чисто практически, може би, е належащо от гледна точка, ако някой на телефона няма кирилица, примерно, не знам. Това е един от въпросите, които разглеждахме, че има определена част от потребителите, които имат стари телефони, които не поддържат такива опции.
Това е въпрос, който е сериозен и ние имаме решение за това, че е? Изискванията, примерно в тези услуги, трябва да станат задължителни в един период, технологичен период, да речем година, да година и половина. Говорим за един частен въпрос за SMS-ите, електронните съобщения. Трябва само да станат, трябва да станат задължителни в един технологичен период, който естествено тези апарати ще по своята амортизация ще изчезнат от пазара. И в тази посока има и ред други условия, че въпреки бързия прогрес на технологиите, все още на пазара в Европа и в България, макар и не толкова, се предлагат електронни устройства, които не поддържат кирилицата, което вече е изискване, което трябва да бъде спазвано. Но наистина ключовият въпрос, сякаш така в моята глава, е контролната единица, за която казахте, контролния орган. Точно така. Сещате сигурно с голяма част от зрителите си кажат, о, тук ще става въпрос за още един, още една част, която трябва да се финансира с нашите пари, която реално почти нищо няма да прави. Трябва да кажа, че в сега действащото законодателство, например, Института по български език по едно много старо министерско постановление играе ролята на такъв регулативен орган по отношение на правилата и нормата на български език. Това, разбира се, е твърде старо правило. Да, може ли пример, по какъв начин, какви са санкциите? Да, ние предлагаме, и това е нещо, което е дискутирано доста отдавна, един съвет по български език към Министерския съвет, който трябва да бъде експертен и контролен орган, който може да спорим по какъв начин ще бъде излъчен, но той несъмнено трябва да съчетава експертността на учените, на познавачите на български език и представители на администрацията в областта на различните ресорни министерства, като Министерство на културата, Министерство на образованието. Този съвет трябва да осъществява контрола. Той може да бъде сезиран от граждани и обществени държавни институции за нарушаване на закона. Той е длъжен да внася ежегодно и доклади за прилагането на този закон в Народното събрание. Тук става въпрос за публични институции, за обществена комуникация. Нали не става въпрос да се разглеждат лични съобщения? Безусловно. Безусловно. Тук говорим за използването на езика в публичната сфера, използването на езика в държавните и обществените и общински организации и институции. И аз ще ви дам един пример, който днес си позволих да го кажа. Въпросът е как може в едни подобни институции да не се говори правилен книжовен български, но това е друга тема. Да. Не, тук не става въпрос само за употребата, за изписването, за на названия, на маркировки, на имена. Ако погледнете един български полицай, ще видите, че една голяма част от надписите върху неговата форма са само на английски. И българско обозначителните елементи са твърде малко и изразяват се в един триколор на ръкава на полицай. Не, че чужденеца няма право да опознае и чрез надпис българския полицай, но все пак те са български полицаи и служат на българските граждани. А от гледна точка, като казахте имена, спомням си, господин Валери Симеонов имаше идеи, свързани с това, едва ли не, примерно, различни наименования да не са на английски, а да са само на български, дори на частни компании. Ние не стигаме до тази крайност. Ние предвиждаме задължителното изписване на имената да бъдат на български, разбира се, и дублиране на английски или транслитериране. Между другото, в дискусията се постави един много важен въпрос във връзка с българската хуманитаристика и необходимостта за нейната така прозрачност на Запад. По изискванията на една система Scopus има, която отчита така популярността или по-точно прозрачността на българските публикации. Там има едно изискване българските заглавия да бъдат транслитерирани, т.е. написани на латиница, което поставя под въпрос самото съществуване на българската хуманитаристика, защото това е абсолютно безсмислено. Ако за един чужденец трябва да му напишем български текст на латиница, това е напълно безсмислено, защото чуждия учен, който се занимава с България и с българската проблематика, той обязателно ползва български език. Добре, тема с продължение, разбира се.
чисто политически, чухме госпожа Кръстева много остри думи към патриотите у нас в контекста на политическото формение Обединени патриоти. Как ви бихте отговорили на това, на тези обвинения за радикализъм, за едва ли не така, една тотална деструктивна роля в политическия процес? Първо, те са необосновани. И мисля, че за повечето хора в България те звучат твърде изкуствено и твърде преднамерено. Да припомним кои са аргументите за тази теза, за тезата за виртуалния или измисления фашизъм в България. Освен няколко много кратки и неточни цитата в един европейски доклад, няколко фотографии, които бяха правени доста много отдавна, които намериха твърде различно тълкуване. Когато ставаше дума за фотографии в музей, доста отдълго правени на представители на Обединените патриоти, те бяха категорично приети за доказателство за фашистски идеи и фашистка същност. Не само за личностите, но и за цялата организация. Чисто политическо говорене ли е? Абсолютно политическо говорене, и то има една много проста цел. Да дискредитира мнозинството, да дискредитира българското управление пред Европа. Това е измислена теза за външна употреба, която трябва да компрометира управлението с участието на Обединените патриоти. Имаме буквално една минутка. Като прелом към следващия разговор, все пак и все много важната роля на Обединени патриоти на второто четене, а именно промените в данъчно-осигурителния процесуален кодекс, конкретно в частта свързана с кешовите плащания над 1000 лева, нали, постепенно в рамките на 2 години. Ваши представители излязох и казаха, че тази мярка ще има доста негативно отражение върху, буквално може да се каже, така, свободата да избират на отделните индивиди и граждани, и че ще върнете 10 000-ния праг. Каква е позицията? Абсолютно сте категорични прави. Категорично сме. Ага. В края на годината министър Горанов каза, че това е приемлив праг на кешовите плащания. Не виждаме сериозни промени. Мисля, че това ограничава правата на българския гражданин да се разпорежда със собствените си средства по начин, който е удобен. А и има нещо друго. Българите все пак все още обичат да виждат парите като материална ценност. Да, и това си е буквално така право на всеки един индивид. Безусловно, право е на българския гражданин. И за мажоритарния вод, все пак от тук насетне динамиката е доста сериозна. От всяка политическа партия взима отношение с различен вариант, почти всяка партия. Каква е позицията на Обединените патриоти? Вие бяхте сякаш малко по-пасивни, но като видяхте активността на всички други, може би и вие ще се активизирате. Ние смятаме, че не е този въпрос, именно мажоритарна или пропорционална избирателна система, лекуват недъзите на избирателния процес. Ние смятаме, че мажоритарната система във варианта Слави Трифонов е вредна. Тя деформира избирателното тяло, тя деформира разбирането на българина, че един глас е равен на един глас и колкото повече гласове, пропорционално трябва да бъдат представени в събранието. И ние смятаме, че въпреки това може да се търси на рационализация в духа на немското избирателно право. Немското избирателно право. Нека така да завършим. Доцент Милен Михов от Обединени патриоти. До нови срещи и успех. Довиждане.